За днеска да приключваме работния ден. Не, аз искам първо да отидем в хотела, да си оставим нещата, и след това да отидем да дадем някъде близко. Цела е чак в Истанбул, не е тук. Сега трябва да търсим първо ферибота, да се качим, да отидем до Истанбул, там да отидем намерим хотела. По-хубаво да едем някъде, защото ще стане чак вечер. Нали да го написали? Не е сигурно, той само в поглед няма да стане. Да. Аз съм по-умничам сьорите. Те аз съм се качвал много на инстансьори и на други неща. На ферибота един път. Или за трети път ферибота. Нали? Ти ще моля ги се верим в колата. А тате? Да. Ще ми за трети път ферибота. Нали? Да. То само един път съм се качвал като бебе. То ти не беше ферибот. А какво беше? Друго. Зеленото. Зеленото? Да. На първията.